доктор Кобакова. Вече се виждаме. Добро утро, докторе! Добро утро! Изпихте ли си кафето, чая или въобще как започва деня ви? Ами да, вече съм си изпила кафето. Откакто съм тук под карантина, малко по-късничко така си позволявам да ставам. След 7, което е необичайно по принцип за мен. Необичайно, казвате, разкажете ми във времето, когато сте били на работа, какви ви бяха ежедневията? Какво се случваше? Ранно ставане, отиване в болницата? Когато бях под карантина или как ми минава обикновен работен ден? Един обикновен работен ден, но не обикновен, защото е с пандемия. Ами обикновено ставам в 5:30, пия си кафето задължително вкъщи, пътувам до работа около час и от 7:30 вече трябва да съм на работа. Това коя карантина за вас е? Втората? Първата? Втора карантина за мен. Успявате ли да свършите, доктора, онези работи, за които обикновено не стига време, когато човек работи? Ами да, определено успявам да свърша много работи вкъщи, но много ми липсва и работата. Просто тези 14 дена вкъщи ми дойдоха малко в повече този път. Близките си от кога не сте ги виждали? Ми повече от 2 месеца не съм ги виждала, откакто е обявено извънредно положение. Но се чувате редовно с тях по телефона, нали? Абсолютно, абсолютно. Всеки ден, по няколко пъти на ден даже. Какво им казвате, докторе? Да не се притесняват най-вероятно, нали? Мислят ви? Ами да, да не се притесняват, да спазват мерките, социална дистанция, да си мият редовно ръцете, да пият витамини и така. Пандемията ви завари в едно особено положение. Вие сте специализант. Какво се случва с обученията ви, докторе? Как ще продължи то? Ами, мисля, че това е едно много, много сериозно обучение. Особено за специализант като мен е още първа година. Голямо предизвикателство е. С каквото сме могли, сме помогнали досега. Надявам се и за напред така да продължаваме. Разбира се, с подкрепата на нашите ментори. От какво научихте, докторе? Вие бяхте в окото на бурята, буквално. В Пирогов, най-голямата спешна болница. Какво научихте от вашите колеги чисто в професионален план и чисто в личностен план? Ами не само в Пирогов, а и първите случаи бяха в нашето отделение. В София, които са първите случаи с доказан COVID. И бяхте карантинирани. Да, разбира се. От март месец. Всъщност за нас пандемията започна още средата на март. Много по-рано, отколкото в другите болници, бих казала. Когато съвсем в началото, когато само се говореше за COVID. И никой не приемаше като реална заплаха, нали, този вирус. Та уроците ви? Какви са уроците, докторе? Житейските уроци и професионалните? С каквото и да се сблъскаме, просто не трябва да се предаваме. Винаги има решение, винаги можем да помогнем, дори не на 100%, с каквото можем се опитваме да помогнем на пациентите. В крайна сметка това е една пневмония, една дихателна недостатъчност. И по общите правила, по които се лекува всяка една пневмония, се опитваме да се справим и с COVID. Говорите ли за COVID-19 с вашите приятели? Дискутира ги тези, които не са медици, разбира се. Да, повечето са много притеснени, наистина. И ги разбирам, де. В крайна сметка това не е един обикновен грип, който за 5-6 дена, максимум една седмица, нали, отшумява. Последствията могат да бъдат доста по-сериозни. Особено за хора, които са с придружаващи заболявания, с сърдечно-съдови заболявания, с захарен диабет. При тях нещата наистина могат да стигнат до много сериозни последици, да. Точки.
Да. Доктор, има ли нещо, което чисто по-човешки така ви извади от обувките, докато бяхте на работа и нещата, които сте видели? Ами, нещата, които видях, не бяха много приятни, защото в началото, като се докаже човек с COVID-19, всъщност не изглежда толкова болен, така да кажа. И те хората, нали, се чудят как така съм положителен на коронавирус, аз почти нищо не усещам или просто това е грип, а за... Просто виждаме как за един-два дена как се усложняват нещата, дори при доста така млади пациенти, бих казала, съм забелязвала такива осложнения. Не се ли страхувате, докторе? Вие работите в такава среда? Чисто по-човешки. Сега, честно казвам, всеки би се притеснил, особено в началото, когато ме извикаха за първи път, когато ме питаха дали имам желание да работя с такива пациенти. Да, бях много притеснена, но това е моята работа. В смисъл, за това съм учила, за това съм мечтала цял живот. И вие отидахте, не се оплашихте, не отказахте. Не, дори за миг не съм се замислила. Докторе, сега отвориха вече кафетата, отвориха заведенията. Вие сте млад човек. Бихте ли седнали да изпиете едно кафе с приятели абсолютно спокойно? Бих, но нека първо ми приключи карантината. И тогава да съм сигурна, че не съм заплаха за моите близки, приятели. Какво правите в това време, докато сте вкъщи? Как ви минава деня? Ами, почивам си, пия кафе, чета. По принцип няма много време да чета, защото работата в Пирогов е доста така динамична. Сега имам доста свободно време. И го оползотворявате с четене. Спортувате ли? Да, спортувам, но вкъщи колкото мога. Кои са малките неща, които ви радват? По време на карантина. Това да се чуя с близките си, да видя, че те са добре, че всичко е наред с тях. Това най-вече ме успокоява. Идва лято. Някакви планове правите ли? Не смея да правя планове за лятото. За сега. Как се виждате след една година, докторе, по същото време? Ами, надявам се да не сме изправени пред такова предизвикателство след една година и животът да бъде по-спокоен както за нас, лекарите, така и за хората, за нашите пациенти. Сега вашите колеги ви гледат. Какво бихте им казали в този момент? Обърнете се към тях. Ами, бих им казала, особено за тези, които много се притесняват да работят с пациенти с COVID, че няма нищо страшно. Те са пациенти като всички останали. Те също се нуждаят от нашата помощ. И просто да бъдем смели и за да можем да изпълним човешкия дълг и професионалния. Благодаря ви, докторе. Желая ви здраве. Приятно да ви бъде в карантината и леко да ви бъде в работата. Така се разделяме. Благодаря. На вас пожелавам здраве и се пазете.